И здравейте, Здравейте, хора. пичове! Аз днес Егорс! Най-после! Колко време чакахме? Ние, надявам се, ето го пича, до мене. Да. Кит Билдър. Днес ще играем с Коскебимита. Да, с мен ще играе. Ще му е много гадно. Ние ще бъдем тим, защото вие знаете, че ние всички, че ние сме тим и се обичаме и сме пълни идиоти. Ето този буклук тук дойде. Сега ще го смеля. Ела бе, буклук. Гледай го пак. Уби ли го, бе? Не! Ма го бутам го. Е, това съм аз. Аре, бързо, вземи пази тук средата. Чупим яйцето. Бам. Чупи му ли? Да. Ето го! Умри. Моля ти се, умри. Защо се гличвам, бе? Аз съм на едно сърце. Убих го. Ужас. Аз съм на много яйца. Охо, да, яйца. И аз пък. Аз ти предлагам първо да се развиеме на нашите острови, хипер много, и после да ходим към средата. Или направо да ходим към Не, средата. ще ходя към средата, защото там има диаманти и злато и те ще ни изпреварат. 10 голтингът, окей. Уле, мале, аз трябва да се редженна. Да знаеш, че са мои диамантите тук. Добре. Така. Еми да ти кажа, пич, ние сме си до средата. Някакъв меч. Аз не регенвам изобщо. Стих да падна. Аз ще ходя към средата. Стих да падна от света, човек. Диаманти. Ти в средата ли си, бе? Да, бързо. Имам диаманти. Колко ти трябва? Много. А тук долу има айрон генератор. Нямам храничка, но това не ме безпокои. Защо? Защо ли? Защото ще умра след малко. Трябва да си апгрейдна моя генератор. Чекай, ще апгрейдна то тук. 20 диаманта! Ти нормален ли си? Колко смислиш, че струва? То пък е 2. Мале, Оха. Лак. да не Лек, дойдат. лак. Я пази там. Лек, лак. от кой имаш айрон? Събирам, трябва да си купа фуд, бързо. Upgradeвам си злато генератора. 20 голтингът, дай пак. Добре, надявам се за 15 минути да приключим. Може да не приключим. И ако не приключим, аз ще рейдж квитна. Не, сериозно ти казвам, ще рейдж квитна, ако не приключим. Rage quit level max. Да. Аре, бе. Охо, имам 20 диаманта. Връщай се в базата. Та-та-та-там. Ще апгрейдна всичко. Затова тук колко трябваше? Ох, аз не мога да тичам. А той на 3,5 дава. Рип. Искаш ли храница? Аз Мога ще ти си дам. купа. Аз направо си купувам хубав сет. Какво ще се тук ще се пазаря за някакъв поклок? И ще си купа... Не, няма. Няма да си купа обикновена кирка. Кой си купува обикновена кирка, хора? Не се. Кой си купува обикновена кирка? То дървена. Колко струва да апгрейдна диамантите? Не можеш да ги апгрейднеш. То е на макс. Да. Rage Quit Level Max. Дай да си събера малко диаманти. Или чакай, аз ще ходя в средата. Това... И пак чак да падна. Не, аз просто си изкарвам ангелите. Не нещо друго. Rage Quit Level Max. Колко беше един хубав меч, бе? Ти събра ли си диамантите там да дойда и аз малко да обера? Да, а сега ще купувам мечове и брони. Окей, точно! Точно за един меч. Аз ще купувам Опа! всичко. Щех да падна, щех да се... Добре, ние сме още двама човека. Тъй. Фул айран. Фул айран, браво! Аз съм фул айран с диамантен меч. Браво. Така, фуд бързо. Не кейк. Не искам кейк.
Така. 1, 2, 3. Така, трябва да си купа малко блокове. Опа, трябва ми още. 4, така. Ох, какъв жесток лак. Много гаден лак има, когато... Аз трябва да си купа кирка. Тук се ме фаща страх. Не знам защо, ама се ме Аз фаща отивам страх. при съседите, които убихме. И да им крадеш, това ли бе? Не, то вече си е мое. Между другото, аз го убих, ама айде. Аз чупих яйцето. Не ми пука! Аз съм го убил. Така, сега си купуваме една хубава кирка. Най-хубавата. Efficiency 3. Добре. Брево. Изкарам и ангелите. Опа. 3, 4. Окей, така, добре. Сигурно ще ме питате, що си ги пренареждам. Що пак не. Защото аз обичам да ми е малко. Дай ми диамант. Пак. Защото обичам да ми е наредено, хора. Значи, какво тук ще се... О, колко диаманти има в средата. Я апгрейдни там генератора. Той Аз още събирам- не е дошъл. Абе, Ние да не сме само двамата. Не бе, не. Син, червен, демек, нас двамата, лилав и Има розов. още двама, да. Да ходим Но след тия малко сега ще ходим да ги пребиеме. Аз ще купа са хубав лък. Няма да е много е сега. Златни ябълки. Чуе, знаете ли какво? Дали да не взема да скипна ето това, защото поне една минута, 2, 3 ще ми отнема да се съберат нужните диаманти. Не, Да, ще скипна. Айде, скипвам. Чао. Аз няма да скипвам. Окей, кажи ми ако някой идва, Поласа. Споко няма никой. Оди там в средата да събираш и ми кажи ако някой идва. Добре. Трябва да си купа лък. Още малко ми трябва за лък. Моля те, отиди там, събирай. Добре, бе, отивам. Окей, гледай дали идва някой. Никой. Уния не се ли избиха, бе? Може и те да са тим. Не са. Май. Аз през това време ще обера. Аз виждам само един, къде е другия, бе? Да. Ами, само един май ще остане. Такова чувство имам. What? Вече има само един. Единия да не умря. Виж. Еми, явно Виж да. какво пише. Добре, ето, тук съм отново. Един диамант ми трябва. Събрах всичко. Сега ще опера малко от златото на Thunder Player. Ей, върни ми го, бе! Не бе! Опа, сори. Не е много опа, нито сори, ама добре, ще го приема. Глей са, купувам най-хубавия лък. Защо има тук диаманти? Стига шепна, бе. Оха. Злато. Аз мисля този да ходим да го премахнем. Да. Аре да свършиме клипа. Чакай само си. Колко стана, бе? Чакай само Аре си. да свършваме. Чакай да го Аз премахнем. искам да го бия. Чакай бе, искам и аз да дойда. Много искаш. Ти имаш ли хубави работи? Не! Не. Имаш хубави айтеми. Аре, аз имам лък. Отивам да го елиминирам. Как се елиминира човек? Както искаш. О, мага, ще ми трябваш и ти май. Хелп! Убих го! О, аз съм на едно сърце! Идвам, Еса. Дай аз да му щупя яйцето. What? Ма то това май не е неговия остров. Не неговия. Готово. Щупи ли го? Рип. Щупил го. Лапа! Непа! За малко. Добре, сега малко как те ще убия. решим кой ще победи? Аз ще победа. Ама трябва да си чупиме яйцата, между другото. Аз предпочитам да лефна от играта.
Не лев това е. Трябва да се биеш честно, като мъж. Аз да бия тебе. Така ли? И така става. Да, сега моя остров беше ту на... Не, там беше. Твоя остров е насам. Добре, че не сме ги защитавали, сте сега да чупиме по половин година. Прас. Щупи ми Аре. яйцето. Чупи ми го и ти. Там ли беше? Мгм. Ерип. Бам. Чакай, аре да се бием в средата. Окей. Чай, купи си всичко там. Няма да се сърдиш. Чакай, не дей още. Добре. Без Трябва да да иска. си купа малко ядене, че нямам. О, чакай. Аз имах 62. Що като стрелям? What? Аре, колко време ще купуваш? 10 Чакай. минути вече. Секунда. Секундичка! Искаш ли да те разстрелям? Не бе, не дей. Готов ли си? Да. Чакай да отида в средата. Готов ли си? 3, 2, 1. Чакай! Почваме ли? Чакай, Аре, не! почваме. Не, бе! Аре бе, човек, утре стана. Опа! Уби ме. Аз си се метнах назад, между другото. Ночи ябълка, my friend. Ти ще купи нова ябълка ли, бе? Ей! Чакай, ела Добре, тук, да чао, завършим клипа. пичове. Ела бързо. Къде? Тука бе. F5. Това ще Чао, бъде от пичове. наши хора. Абонирайте се за нас и дайте Айде, палец чао. нагоре. Чао. Да, същото. Чао. Да, чао.